Дами и господа, време за отговори с сем Василев, министр на финансите в Оставка. Добър вечер. Здравейте. Всъщност, министр на финансите в Оставка или министр на финансите? Правителството официално е в Оставка, така че и аз като министр на финансите също официално съм в Оставка. А ако водим този разговор утре или след седмица, Сем Василев министр на финансите ли ще бъде? Това зависи от парламента. От парламента, казвате? Това е интересен отговор. А от преговарящите екипи в момента? Преговарящите екипи могат в най-добрия случай да направят предложение, но в крайна сметка решението е на депутатите в парламента. А ако утре Мария Габриел получи папка и даде папка с имена за проекто Кабинет, вашето име там ли ще бъде господин Василев. Това имам предвид през цялото време. Аз ви разбирам. Както знаете, преговорите продължават. Това е решение на госпожа Габриел. Госпожа Габриел, в момента как гледате на себе си като на разменна монета или като на нещо като политическа боксова круж? Като човек, който си върши работата и основната ми задача, която е да вкараме България в Еврозоната, изключително активно е работим още от юни-юли миналата година, но сега вече сме в финалната фаза на този процес. Има ли вариант за вас да не сте финансов министр след ротацията? Защото в последната седмица бяхте в а, чужбина, тук лидера на Герб поиска вашата оставка. После пък не я поиска, след това отново я поиска. И някакси обществото не може да се ориентира в цялата тази ситуация. Та има ли вариант да не сте министр след ротацията? И това би ли означавало избори? варианти има всякакви. Както казах, парламента избира правителството, а госпожа Габриел, която ще получи първия мандат, има правото да впише министрите, които тя иска да работи в папката, която ще връчи на президента. А тя сподели ли оценката си за вашата работа? Нека да завършат преговорите и тогава ще може да говорим спокойно. А кой решава кои да са министрите? Може ли да ни разкажете малко за тези преговори? Денков и Габриел или преговорните екипи, или пък лидерите на партии? Преговорните екипи и е основния фокус в тези преговори, аз между другото съм в преговорния екип, основния фокус в тези преговори беше да се изготви документ, който ясно да очертае как продължаваме в следващите 9 месеца и след това до края на мандата защото, както направихме между другото, и първия път, когато се сформира правителството на а, господин Денков, а, тогава имаше много ясна законодателна програма, която беше изпълнена с малко щети, които парламента трябва да поправи, за да се отключи, между другото, и второ плащане по ПВО. А, имаше много ясно правителствена програма, така че да е ясно с какви политики се ангажира това правителство, всеки министр какво има да свърши. В момента, това, което трябва да се случи следващите 9 месеца. След като първите 9 месеца приехме законодателство, антикорупционно, промяна в Конституцията и така нататък, всичко това трябва да стане реално, а не да остане на хартия. За да остане реално, трябва да се договорят правила, по които ще се избират членове на всички тези органи, те да са ясно разписани, да има гражданско участие в тези правила, да не става бързо, да не става натъмно, да има достатъчно широк процес. А, другото нещо, което е изключително важно, е да се заложи законодателната програма следващите 9 месеца, да се заложи правителствената програма а, и да се обнови това, което остава от първата правителствена програма. А, така че а, това цялото нещо е един доста сложен и амбициозен процес, защото това означава. Реална промяна на институциите в България. Добре, кое ви затруднява в момента да ви попитам така? Защото вие казвате, ние 9 месеца работим в една посока. Същети, вие ги нарекохте малки, някои биха казали големи. А, но, например, отбраната Тодор Тагарев. И очаквате ли приемственост в смисъл той да продължи да бъде министер на отбраната? Аз лично да. Но пак казвам, това не е мое решение. Това е решение на госпожа Габриел и господин Денков. А какви са възраженията на вашите партньори? Трябва да питате тях. Не ме карайте да интерпретирам настроенията и мненията на различни други хора. Аз съм тук, за да ви кажа аз какво мисля. А ще има ли нова позиция за академик Денков, свързана с външно-политическата активност на правителството? А, академик Денков, както знаете, става вице -премьер. Това беше първоначалното договорка. А, какви функции ще се включва в а, неговия портфел като вице-премьер в момента е също част от преговорите, които текат. Това означава ли, че госпожа Габриел ще е и премьер, и външен министр? Пак казах, всичко това е въпрос на преговори, които като завършат ще стане ясно. Добре. Не искате да влезете в конкретика, но много ми е интересно какво целите в момента. А... Мога ли да ви отговоря точно на този въпрос? Може ли? Защото аз виждам един да. стремеж, съдяки по публичните ви изказвания, да ограничите участието на ДПС в властта и да прехвърлите целим... отговорността за ДПС на ГЕРБ. Това, това ли е целта. Това, което целим в момента, е България да се довърши интеграцията в основните европейски структури. Да си довършим Шенген, това число да си вземем сухопътния Шенген, да си довършим еврозоната и да направим регулатори и институции, които всъщност да си вършат работата, да не са на телефонно позваняване на първи, втори, трети или пети политик. А как ще гарантирате това е точно това? Еми точно за това трябва да има е много ясно разписани правила, как се подбират хората, които влизат в тези регулатори. И ако някъде има ябълка на раздора, тя е свързана точно с процеса на подбиране на хората в регулаторите, подбиране на ръководителите на службите, по същия начин да се избират от парламента, а не да се избират от Министерски съвети, от президента. Всичкото това да се случва по начин, който е прозрачен и гарантира устойчивост и това, че институциите ще работят в полза на гражданите. Това, ако го постигнем, тази битка, ако спеченем, България ще бъде на съвсем различно място следващото поколение. Казвате следващото поколение обаче, господин Василев. Да. Тук това и е сега, в, в, безспорно това е дълъг процес, но тук и сега, ако хоризонтът е следващите 9 месеца, как ще направите тези първи стъпки, които да ограничат властовия апетит на ДПС? Първи? И това ли е вашата тактика? Да ги свържете с ГЕРБ, за да не а, може всеки път, като излиза Певски сутрин в парламента да обявява какви са решенията на, на, на властта, хората да си мислят, че той говори mm -hmm. от ваше име. Това ли е идеята? Първите стъпки бяха направени първите 9 месеца. Голяма част от трудните реформи започнаха. Голяма част от законодателството не само започна и беше завършено. Ако само преди две години си говорихме тук, че може да се промени конституцията по начин, който реално да смени начина по който се избира главния прокурор. Че можем да имаме истинска антикорупционна комисия, която да е независима а, че можем да имаме разговор за това регулаторите да не се попълват на партийна квота с кой каквото подал, а да има реален процес по изслушване на тези кандидати, който да е продължителен, който да се види какви са техните компетенции от една страна и техния характер от друга страна, за да могат да удържат на натиск. А, това щеше ще изглежда като научна фантастика, но това е факт като законодателство. Обаче, сега, е обаче е, ли е това е, ето това е следващите 9 месеца. Следващите 9 месеца, за да стане това реалност за българските граждани и българските фирми, трябва процесите по попълване на всички тези органи да се случат по прозрачен, отговорен начин. Това е истинската битка. Всичко друго са, как да кажа, дребни движения по терена. Добре, но вижте какво се получава. Вие говорите за съдебна реформа. Как в парламента законодателно Uh, работата върви добре, но в същото време, uh, отново ставаме свидетели на uh, някакви брокери на влияние. Нотариус, който не бил нотариус, но, пък, канал в клуба си, uh, съди, прокурори, въртял ги на малкия си пръст. Започва на съди: госпожа Цари Градска. Беше ми на гости при 4-5 седмици да. uh -huh. uh, и. И голяма част от обществото си казва, ма те приемат нещо на хартия и то си остава само на хартия. Кучета да това си варит, кирбана си върви. Ето това е битката в момента. Да как... не си остане на хартия. Обаче вие какви жертви сте готови да радете в тази битка? Какви остъпки сте готови да направите? Защото се... Съвасете... Всякакви стига да можем да гарантираме успеха в точно тази битка. И ще ви дам пример. В 2015 година имаше опит за съдебна реформа. Тя не се случи даже на хартия. Този път поне на хартия се случи. Сега обаче трябва да се случи в истинския живот. За да се случи в истинския живот, това е изключително тежък преговорен процес, просто защото представителството в българския парламент е това, което е. И ако гледаме това, което излиза като социология, то няма да се промени драматично. Така че трябва тези обществени групи и техните представители да намерим начин да направим и следващата стъпка. И всичко това, което на хартия вече поне е подредено, да започне реално да действа. Започне ли реално да действа? Ако има един работещ инспекторат на Висшия съдебен съвет, всички тези разкрития няма да трябва журналистите и политиците в парламента да оказват натиск, самия инспекторат ще ги подхване и тези хора ще бъдат осъдени. Ако има една работеща прокуратура, ще се повдигнат обвинения, ще се направят разследванията, ще се произнесе съда. Обаче в момента ги нямаме, за съжаление. Плашите ли се с Магницки, присъствието в списъка Магницки, където е съпредседателя на ДПС. Това е всеизвестен факт, Пеевски. Или потенциалната опасност някой друг да попадне в този списък? Използва ли се като преговорна карта в момента? Плашите ли се ни други? Аз съм много директор. Аз не мисля, че някой в България може да окаже влияние на това, кой е в списъка Магницки. И от тази гледна точка, ако някой се опитва да го ползва в преговори, това би било Кьорфишек да използваме тази хубава дума турска. Кьорфишек. Оптимист ли сте? Добре, не искахте да ми кажете а, конкретно за това как вървят преговорите, но оптимист или песимист? Вижте, самия факт, че продължава преговорния процес, е добър знак. А, аз съм умерен оптимист, но пак това, което си говорим в случая, е следващите 9 месеца да се преоснове регулаторната рамка на държавата. Това не е лесна задача. А възможно ли е? Реалистична ли е? Реалистична е, ако имаме ясни правила как това да се случи. А като трябва да гласувате шефовете на тези регулатори, няма ли да ви трябва да гласовете на ДПС? За някои от тях, да, за около 20 от 120-те, които трябва да се гласуват. Обаче се трябват най-важните. Конституционно мнозинство. За основните в съдебната власт. Точно така. А добре, а конституционно мнозинство. Но аз виждам спор около формулировката. Евроатлантическо мнозинство казват от Герб. А вие казвате по-широко мнозинство в опит да включите и БСП в дадено гласуване. Каква е, каква е драмата около това? За нас основното нещо е процеса. Хората, които искат да влязат в Висшия съдебен съвет от парламентарната квота, например, да са минали изслушване през а, комисията по антикорупция, да са минали изслушване доста задълбочено през правна комисия, да е имало поне месец-месец и половина време да може кандидати, които искат да минат не през партиите, а през някои от обществените организации, в които работят тази сфера, да си представят кандидатурите и комисията по участие на гражданите в управлението, евентуално да ги припознае и да ги пусне в процедурата. Да може накрая всички тези кандидати да са ясни на обществото, а не да са име, което чуваме за първи път и след един ден трябва да се гласува. Ми... И тогава вече можем да говорим за това, кои са реалните кандидати, които влизат в всички тези органи. А през това време, как гледате на отношенията си с ГЕРБ? Например, а, наскоро вие бяхте в Съединените щати. Спомням си предишния път, когато имаше ваша делегация в Съединените щати, Кирил Петков беше премьер, върна се и на следващия ден заяви, цитирам, а, че иска проверка на Южен поток, защото се е използвал като инструмент за външната политика на Путин. Вече не искате ли такава проверка? Южен поток, ако трябва да говорим за Южен поток, аз като министр на економиката, енергетиката и туризма още 2013 година работих с колегите да го изпратим към Европейската комисия, да получим становище дали то отговаря на европейските правила и се оказа, че не отговаря. Имаше и една доста интересна статия, която излезе в Штатите с моят заместник министр по това време, Божан Стоянов, който беше, към който беше направен опит да се говори от страна на Бабаков и всякакви други руснаци, точно с оглед да се саботира българския интерес в Южен поток. Южен и поток. това беше блокирано. Аз, аз може би изгреших, защото говоряки за пътната карта, така, това е, неофициално, това е втори, втори опит за Южен поток, но през Турция, да. не през морето. Неофициално се появи пътната карта, която всички търсите толкова много особено преди Та Тя се появи публично. Така. А, защо не изразихте категорична позиция заради преговорители? Ние имаме много ясна и категорична позиция. Че... Защо не я припомнихте тогава? На, я е позиция. На всички граждани, които я е знаят. Да. да, защото. И само един въпрос, и като я е припомним, какво следва? Вие ми кажете какво така. следва. Сега, това, за което ние се бориме, не една седмица това нещо да е в новините и след това всички да го забравят. Начина тези неща да бъдат пресечени е да имаме работеща антикорупционна комисия да имаме работеща прокуратура, да имаме работещо правосъдие, защото иначе това ще остане за една седмица в новините, след което ще остане в миналото и ще се каже да, да, това го знаем. А това не е начина по който трябва да се реагира, когато а, има съмнение, че 3 милиарда лева на българските накоплаци не са похарчени правилно. И има някакви документи, които показват това. Защо все още няма съдебен срещу Газпром? за спирането на газоподаването към България? Но това е въпрос към Министерство на енергетиката. От гледна точка на Министерство на финансите, ние още 2022 година сме изпратили нашето становище, че такъв трябва да бъде заведен бързо. Бързо. А очаквате ли да бъде заведен след ротацията? Ако Силно се надявам. Кое ви е отказал от идеята да обложите допълнително транзитния такс, който, а, газ, който преминава по тръбата? Турски поток. Изнудването на Унгария. Какво срещу какво? Унгария заплаши, че ще блокира нашето членство в Шенген, ако ние не свалим такста. Говорейки за еврото, господин Василев, еврото е а, нещо, което е важно. Това е още по-голяма стъпка към истинската евроинтеграция на България. А, но смятате ли, че с тези цени в магазините, хайде, инфлацията спада официално, но с тези цени... Тя и не е също спада. ...които продължават да се качват. А, сме готови за еврозоната. Цените не се качват. В момента инфлацията спада. Драматично говорим за инфлация последния месец, ако погледнем. 3,3 българската кошница, 3,5 хармонизираната кошница. Инфлацията очакваме да продължи да спада, така че да стигне някъде от порядъка на около между 2, -2 и 2,5%. Колко реалистично е еврото в България от 1 януари 2025? Еврото през 2025 година е напълно реалистично. Както чухте и от Паскал Донахю, имаме разговори с Европейската комисия и с Европейската централна банка. Всички казват, че всички условия са изпълнени, изключая условието за инфлацията. Различните модели показват, че България ще изпълни условието за инфлацията през 2024 година. Въпросът е в кой месец? на Европейска централна банка показва, че това ще бъде по-скоро октомври-ноември. Моделите на комисията и нашите модели показват, че това ще бъде периода между юни и септември. И тогава ще има извънреден конвергентен доклад, който ние можем да поискаме, който да ни отвори вратата за еврото. Трябва ли да се върне ДДС на 20% за ресторантьорите? Припомним на нашите зрители, антиковид мярка доста остарява, като съдим. С, като сравним с даншната политика на, останали, на много от останалите европейски страните, често ли е към хората от другите браншове? Ресторантьорите и фитнесите, между другото, останаха единствените с намалено ДДС. От времените COVID мерки всички други времени намаления бяха върнати. Нормално и при тях да се върне ДДС на 20%. 20%. Добре. Отново, за въпроса, който започнахме. Министър на финансите в оставка или министър на финансите ще е Сем Василев след утре? Това зависи от парламента. Благодаря ви за участието. Дами и господа, Сен Василев го за 120 минути след малко. Тук очаквам Марио Скуркински.